Здравейте на живо от Барселона. 2013 ви показваме Samsung Galaxy 8 таблет, чието съществуване беше много коментирано. Трябва ли, не трябва ли той да съществува или поне в този си 8-инчов формат. Предполага се, че той ще е конкуренция на iPad mini. Това, което веднага на пръв поглед можем да кажем, и можете да видите, е, че устройството притежава никак не лоши цветове и яркост на дисплея. Все пак, като че ли наситеността на пикселите ни се искаше да бъде малко по-висока. Фактът е обаче, че дисплеят има много добра чувствителност и естествено много красив външен вид на интерфейса, който са добавили от Samsung на Android Jelly Bean операционната система. За съжаление няма да можете да обхванете този таблет с една ръка. Няма как да легне в длънта ви. Това обаче не означава, че няма да можете да го използвате лесно и удобно, защото той е много лек и тънък, типично за таблетите, които сме виждали от Galaxy серията. Знаете вече, Exynos 4-ядрен процесор на 1,6 ГГц, 2 ГБ оперативна памет и възможност да разширявате флаш паметта си посредством слот, microSD слот. Още веднъж виждате колко тънък и приятен е самия таблет и едва ли ще имате проблеми с него. В задната част камера без светкавица, въпреки че този таблет има много достоинства. Той ще се предлага на цена около 700 лева, което според нас не го прави достатъчно конкурентен продукт на iPad mini. Въпреки това обаче, потребителите, които са фенове на Samsung, ще имат какво да видят и да получат срещу парите си. Останете с нас в следващите излъчвания.